Добро утро с минутите за медицина. Аз съм Гергана Добрева в Пулс. Днес ще научите. Как може да бъде засечен онзи момент, в който доброкачествено заболяване на простатата преминава в злокачествено? И възможно ли е да се спре развитието на този процес? За профилактиката в урологията, за възможностите на най-модерната апаратура, ще говорим с моя гост, доцент Маринчо Георгиев. Доцент Георгиев е началник на клиниката по урология в Александровска. Председател е на Българското урологично дружество. Освен това, доцент Георгиев има над 130 оригинални публикации в български издания. Съавтор е в 3 учебника, 2 ръководства и 2 монографии. Днес е гост на Пулс. Добро утро, доцент Георгиев. Здравейте. Доцент Георгиев, на прага на месец ноември сме. Малко по-рано започваме разговора за заболяванията на мъжа. И откровенно и искрено сега с вас ще говорим за онези заболявания, за които сякаш със стигма не обичат мъжете да говорят. Ракът на простатата, най-честото срещано раково заболяване при мъжа ли е? Продължава ли да бъде такова? Рака на простатата е най-често срещаното заболяване, раково заболяване при мъжа. Нещо повече, тази честота постоянно нараства. В същото време, ние доскоро все още се колебаехме дали нашата страна влиза в тези страни, където той е най-често срещан. Тук вече виждаме на нашата плазма. Може да коментираме. Да. Както виждате, между другото, това са данни на Европейската комисия. Тоест, това са официалните данни за България. Тук не става дума някой нещо да каже, друг да опонира. Това са официалните данни. Както се вижда тази графика, в светло-синьо простатната жлеза, виждате, има най-голям дял от всички ракови заболявания при мъжа, а именно това е 22,6%. Тоест, една пета, даже малко повече, от всички ракови заболявания. Надмина рака на белия дроб, който е 17,8, както и колоректалният карцином. Така че проблем ли е? Да, проблем е. И то голям, и то нарастваш. Доцент Георгиев, това ме кара да се замисля дали на време се открива това заболяване. Дали рано се диагностицира. Нека да видим как стоят нещата. Ето тук имаме отново една плазма. За съжаление, в нашата страна, това са на практика данни, които са от Националния онкологичен център. Те са малко по-стари, от 2016 година, но винаги при тези данни трябва да мине малко време. Но, за съжаление, както виждате, само 66% от пациентите са диагностицирани в ранен стадий. Изключително висок процент, 23,8% в трети и четвърти стадии, което на практика е свързано естествено с много по-ниска преживяемост. И 10 даже не знаем и в кой стадий сме. Веднага искам да кажа, че за България, отново в Европейската здравна комисия, където аз бях делегат миналата година, и въобще за Източна Европа, се очертава тенденцията, че около 40% ние имаме по-висока смъртност от рак на простатата. Тоест, основно това се дължи на по-късната диагностика. Защото наистина ние вече по отношение на лечението, ние имаме абсолютно всичко, което има в Европа и в Северна Америка. По отношение на лечението. Било хирургично, било лъчетерапия, било вече медицинските онколози, с които се занимават, хормонотерапията. Но ние трябва това лечение да го приложим на пациенти в ранен стадий. За да можем да излезем от, аз направо казвам, от тази дупка. Защото има голяма дупка, голяма разлика между нас и Западна Европа по отношение на смъртността. Така, доцент Георгиев, наистина е много важно да се говори по тази тема. Мъжете обаче сякаш се страхуват, сякаш се срамуват, когато стане въпрос за тяхната простата. Затова искам да ви попитам, много често чуваме, простатата алармира. Не чуват ли мъжете тази аларма на простатата? Вижте, аз лично този термин не го харесвам.
Използва се при комерциалните реклами, той стана малко като клише, но именно той е много подвеждащ. И ще ви кажа защо аз го казвам вече като лекар, но мисля, че и пациенти трябва да го чуят. Не винаги простатата алармира. Това е големия проблем. Особено при рака на простатата. Дълго време може да има рак, може да има карцином, който се развива бавно. Изведнъж обаче той може да почне да се развива много по-бързо, без абсолютно никакви симптоми. Така че това, че простатата не алармира, въобще не означава, че няма проблем. Именно тук, тогава, когато започне да алармира и се касае за карцином, обикновено е късно. Тогава се попада в онази графика с 10%. Когато алармира и е доброкачествено заболяване, да, нали, нещата не са чак толкова така трагични, да го кажем, но най-неприятното е, когато да кажем, ние започнем да откриваме карциноми, едва тогава, когато пациента има наистина тежка симптоматика, но тогава вече е късно. Така че пациентите трябва да знаят, че това, че нямат симптоми, не означава, че няма проблем. Тук е основният въпрос. Въпросът за профилактиката. Къде е мястото на профилактиката в България? Вижте, профилактиката, ние разбираме, не само ние, значи Българско урологично дружество официално е член на Европейската асоциация по урология, официално ние сме възприели препоръките на Европейската асоциация по урология, както за всички заболявания, така разбира се и за рака на простатата, който между другото от много години е така речения платинен приоритет. Какво за Европейската асоциация по урология, разбира се и за нас. Платинен приоритет какво означава? Платинен приоритет означава всички научни проучвания, всички публикации са с приоритет, когато става дума за рак на простатата. Платинен приоритет означава и факта, че преди 2 години в Европейската комисия, Европейската асоциация по урология, Европейската здравна комисия, изнесе презентация, аз бях делегат, присъствах, дори дискутирахме за нашите държави, от Източна Европа, те не слагат в едно, разбира се. И тогава рака на простатата беше приет от Европейската здравна комисия като приоритет. Тоест, това вече, рака на простатата вече е глобален проблем. Счита се, той е определен като глобален проблем. Както от нашата професионална асоциация, организация, така и от Европейската комисия. Така че в България ние имахме също така 2 презентации, 2 поредни години в предпарламентарната здравна комисия в парламента, защото трябваше да се доведе до знанието на тези, които все пак участват в правенето на политиките. И лека по лека, не с тая скорост, която на нас не се иска обаче, за този проблем започва да се говори. Защото истината е, че указанията, които ние получаваме и ние сме убедени, че информираността е ключовата дума. Това е кръгълният камък в ранната профилактика, но в смисъла ранната диагностика. Това е профилактиката. Или какво означава това? Всеки пациент след 45 годишна възраст вече, не 50, трябва да има първоначално изследване на туморен маркер, дори да няма симптоми, защото простатата може да не алармира, след което в зависимост от неговия първоначален туморен маркер, той се разпределя в различни рискови групи. Тоест, може да решим да го следим всяка година, ако той е горнограничен, може да решим на 2 години, на 3 години и така нататък. Реално, ние вече говорим за скрининг, който е доказано, че ако не се направи, смъртността нараства с около 25%, главно поради метастази. Тоест, имаме много солидна, имаме много солидна научна база. Това не са просто така, някои наши виждания, които, разбира се, са на базата на много големи проучвания, които доказват именно този факт. Доцент Георгиев, веднага ще ви попитам за рисковите фактори. Онези рискови фактори, които водят до рак на простатата и които мъжете трябва да ги знаят много добре. Вижте, първият рисков фактор, това е възрастта. Първият доказан рисков фактор. Между другото, тук виждам, че... Това е за информираността, това, да, което казахте това, което вие. Казахме, аз само да се върна. Виждате, за съжаление, ние дори, не знам дали се вижда, но ние дори не сме и в общата класация по държавите, както върви информираността. Но виждате, че дори в развити държави информираността може да бъде дори 10 и по-малко от 10%. Така че това е глобален проблем. Истината е, че
пак казвам, ранната диагностика в крайна сметка води до намаляване на смъртността, така че ние трябва да се стремим основно към нея. Мъже, които в семейството си имат родител, баща, дядо с този проблем, трябва вероятно да бъдат много по-осторожни. Рисковите фактори, както казахме, са първо възраст, второ това е фамилната обремененост. Затова първо от 45 години задължително, а тези мъже, които пък имат в семейството си, да кажем, баща с рак на простатата, брат с рак на простатата, те започват от 40 години. Риска те да имат рак на простатата, в сравнение, да кажем, с тяхен колега, примерно, който в семейството си няма пациент с рак на простатата, няма близък, нали, с рак на простатата, е 3-4 пъти по-висок. Така че и другото, което е, което важи също за нас, това е бялата раса. Например, азиатската раса има най-малко. Това пък вече показва това, което се работи в момента за генетичната диагностика, за генетичното лечение, че все пак има значение и, разбира се, генетичния материал. Да, вече минаваме към диагностика, към лечение. Знаем, че Александровска болница разполага с ултрамодерна апаратура, така че, доцент Георгиев, очакваме повече информация от вас. Да, аз съм изключително така обнадежден и доволен и това, разбира се, добра новина за всички, дай Боже да не стават потенциално пациенти, но да кажем тези, които биха били пациенти. Ние от около месец разполагаме с два апарата. Единият е наистина свръхмодерен лазерна платформа, с която можем, освен бъбречни камъни, бъбречни уретерни и така нататък камъни, може да лекуваме заболяване на простатната жлеза, основно доброкачествени. Това в момента е апарата, който в момента се вижда. Той е уникален и единствен в страната. Значи първият апарат, който започна да работи в страната, е нашия. Възможно е в момента вече, разбира се, и други клиники да се ориентират. Това обаче е изключително важно, което в момента виждаме. Както се вижда на ехографската снимка, ето тук, в червено или лаво, това е туморният процес, който ние можем много точно, както е показано, това е реално, това не е схема, това ние виждаме в момента. Ние можем много точно, посредством тази апаратура, след като се направи ядромагнитен резонанс, ние можем много точно да, на практика, оцелим, казано на български език, да насочим и да оцелим точно този туморен участък, който ни показва ядромагнитния резонанс, че е съмнителен. Тази вече апаратура, тя е действително уникална и с факта, че единствената компанията, която я произвежда, ето го отново туморния процес, компанията, която го произвежда, тя има единствена в света патент, при който тази точност е изключително точна, изключително голяма, така че при обожнението на простатата, дори при движение на простатата, софтуерът преизчислява това движение и на практика това не се отразява на точността. Тоест, дава в ръцете на добрите специалисти шанса да попаднат на точното място. Наистина ранна диагностика на много малки туморни образования, които вече после нас ни водят до едно радикално лечение, което е свързано с една 100% преживяемост. Което всъщност е най-важното за пациента. И разбира се, другото, което е важно, бих казал за пациента, понякога дори е по-важно, това е качество на живот. Операциите, които ни извършваме вече, те са отдавна вече ни нямаме тези отворени оперативни намеси. Например, екипа, който аз ръководя, ни извършваме около 250 такива операции годишно. Това са така наречените безкръвни операции, при които основно вече е роботизирано, с робот извършваме тези операции. Аз вярвам, че робота след около 4-5 години ще бъде навсякъде. Така или иначе вече е факт в България и ние можем обаче да гарантираме пациента висока преживяемост и отлично качество на живот. Не добро, отлично. Което е най-важното за един човек. Разбира се, обаче при ранната диагностика, в началните стадии. Ето как нещата следват своя логичен ход. Добра информираност, за се знае за този проблем, от всички, не само от мъжете, от техните близки, от тези, които правят здравните политики, от общо практикуващи лекари. Оттам вече идва, разбира се, и вече и самоинициативата. Много пациенти сами да дойдат на преглед. Естествено, ние всяка година, ще го направим тази година, почти всички урологични клиники, отделения в страната,
Правим безплатни профилактични прегледи по време на този месец на мъжкото здраве, ноември. Значи много на време е нашият разговор абсолютно, с вас, абсолютно. Защото ноември месец предстои и пациентите могат да се възползват от тях. Аз бих посъветвал пациентите да следят, защото нали, тези прегледи се обявяват също по радиа, по медии. Също в, да кажем, ако пациентът да кажем, е от Варна, колегите там също много активно работят в тая насока, Пловдив също. Те могат да влязат в сайтовете на съответните болници, разбира се, да се информират по-подробно. Така че, освен, че си говорим теоретично, ние и практически се опитваме по някакъв начин да подпомогнем този процес. Разбира се, както казвам, ние инвестираме нашето лично време в това, разбира се, абсолютно безвъзмездно, с идеята повече хора наистина да бъдат диагностицирани по-рано. Много ви благодаря, доцент Георгиев, за този разговор. Надявам се, че бяхме изключително полезни на мъжете, защото ноември месец предстои и има възможност да отидат и да се прегледат при най-добрите специалисти в страната. А ние продължаваме с наук. Ще ви срещна с един изключителен лекар и човек. Академик-професор Екатерина Титянова. Тя е професор по неврология, доктор на медицинските науки и ръководител на клиника функционална диагностика на нервната система във Военно-медицинска академия. Академик Титянова е специализирала неврология, невросонология и двигателен контрол на походката в престижни университети в Австрия, Съединените щати, Мексико, Германия, Финландия. Освен това, тя е учредител и председател на Асоциацията по невросонология и мозъчна хемодинамика. А сега не превключвайте канала, защото ще разкрием най-дълбоките загадки на мозъка. Една от тях е как думите променят нашето ДНК.